Добре. Айде почваме. Ами днес ще играем Майнкрафт, не се виждам, понеже с обърната камера. И аз забравих да кажеш здравейте. Да, аз съм Дарио Дъдъца Тодоров. А аз съм Николай Проданов и днес ще играем Майнкрафт. Чакай да малко. Клипът ще е 15 минути и може да започнем поредица. Чакай, пусни на пауза, за да направя това, иначе ще стане много. Така, направили го такова. Чакай да... И здравейте, пак се върнахме и сега започваме. Може да направим поредица, напишете долу в коментарите и кажете име на поредицата, което е най-важно. Да. И аз съм Николай, който сега ще играе. Ще се редуваме, в другия епизод може да играя аз. Но не се знае. Да. Дай пусна лампичка за нас сам. Не, тя не прави нищо. Сега чакаме И вляза. и той започна. Само, че малко може да цепи, защото... Да. Така. Той се скина... Не знам си кой. Вижда ли се добре? Да. Вижда ли се човека целия? Да. Нека Това е скина на Алекс. Да. Жената. Нека си е така, трябва да снимаме. Само, че не знам как да го направим. Нали знаеш, че още се снима, че още Знам. Е така на хора. Не знам как да снимаме, е така, затова ще снимаме както е сега снимахме. Малко по-далече, не се вижда скина, но... Нищо. Нали виждате така играта? Да, вижда тя. Ух, тук пълно с кокошки. И името на поредицата ще може да бъде на сезони и всеки сезон ще е по 10 епизода, 15 минути. Казваш кога трябва да снимам, да спрем. 2 минути клипа минаха. Днес ще качим 2 епизода. 2? Да. Добре, не знам ти как играш и нас. О, кол! Перфектно. Така. За 30 минути ти колко добре можеш да се развиеш? Не знам. Колкото да си направя къща, но да не бъда много упорит. Така. Така. И тук сега си правим... Ако искаш сега отиди напред, за да виждат хората. Какво правя? Така. Ти аз гледам от това и без това. Ако искаш ела е така, ама дали можеш е така? Така. Стой е така. Така, перфектно. Само, че... Така си стил, просто когато правиш нещо, ще го показва. Така и направихме кирка. Така. Нищо важно. Да прави кирка, сега прави брадва. Нали? Вие трябва да го виждате. И се извиняваме, ако нещо цепи лагва. или... Да, цепи, лагва, така. И искаме да ни кажете някаква програма, с която да можем да снимаме от компютъра и как да преработваме видеята. Да, и име на поредицата. И поредицата да се казва Майнкрафт еди какво си. И ако искате ни дайте цел някаква, за да изпълним в тази поредица. Ти го направи точно като... Да. Така. И после започнах да играя.
С колко минути стана клипа вече? 5, още 10 минути ти останаха. За 15 минути няма да се развиваме. А и ни кажете в коментарите също как може да играем двамата, без да си таковаме, без да си донеса лаптопа при него. Не, че и това знаме как трябва да стане. То не е като в телефоните, един до друг лаптоп и си играем, ами различно е. Просто ни кажете как да играем и двамата. Като си измъкна. Докато се измъкна, тия кокошки ме дразнат. Моля да те питам нещо, как се казваха тия, където бяха във водата нещо като октоподи? Октопод. Как искаш да се казва? Кокошка скъпана заради нея. Изпуснах меча. Уф, не. Ах ти, с дървения меч аз покорявам. И сега пас. Видя ли? О, къв свалих. Видя ли? Пас. Това е много важно. Съм кажил пас. И тепам. Прас, по-бързо отива и да правиш къщата прас някъде в гората, че прас те изядоха ендермените, зомбитата и другите. Чакай да видим дали... Да знаете, ще използваме команди. Няма да използваме команди. Верно ли? Не. Добре, няма Те не си като съвременните бебета използвате само команди. Добре, няма да използваме команди. Леле, чакай. Обаче не знам, питайте го дали... Сега ще го питам дали ще си прави легло или ще издържи цялата нощ в неговата къща. Не се знае дали ще имам къща. Така, Мата ти ще умреш вечерта, като си без къща. какво се прави? Добре, айде, правя къща сега. Папа. А никой не иска да те гледа как умираш. Кой ти каза? Ето, никой не иска да те гледа. Кой ти каза? А и ти сигурно вече си гладен. Не съм гладен. Имам 3 пилета да пека. И затова ти трябва кол. Имам кол, 6. Да. Ти трябва ти въглени. Кол е въглен! Айрон тогава ти трябва. За какво ми е айрон? За печката. Ама сега не ми трябва. В някъде хубаво място търся за... Ето, намерих хубаво място. Към... ще правиш ли мина в тая къща? Не знам. Сигурно. И да ви кажа в някой епизод, че гледате как е в мината. Не само как се развива, някой път в мината, някой път... Ти не можеш ли да снимаш повече от 15 минути клип? Не, да не изхвърляме. То когато си ми изхвърли тогава. Ще спреме клипа. Трябва ти вратичка и то лесно се прави тя бай. Не ми казвай, че си направи легло. Какво? Не, чакай. Това пръст. И ще играм на 1.10 версията. Мислихме да играм на 1.3, защото много ще му цепи, ама на него не му цепи всъщност. И затова решихме да играм на 1.10. Мъкни! Овца такава. Понякога е гадно, когато... Не може да поиграем понякога след клиповете. За да се развие малко повече и да знаете да сме използвали команди. Примерно сега ако свършиме към вечери, после като почне втория клип да е сутрин. Просто... Не може да използваме команда, но не се знае. Още не се знае, да. Къде е тази овца?
Както ме А и омръзна. отгоре трябва да си направиш клупки да си сложиш тия. Ми кашляй. Извинявайте, малко кашлям, обаче... Даро ли кашляш? Ще си болен. Тъмно вода за това. Ама ми трябват още 2 овце. Ето една. Прас, дай, кажи го. Трябва ще кажеш прас. Добре. Защото с прас винаги обират. Не, кокошките винаги огнират с Прас. прас. Още една вълна ти остана. Но вече няма овци край. Напротив, ти отдая да я уби, тя избега. Не! Та беше. Ето едно. Вече ще спим. Вече да знаете, ще имаме легло. Пас. Тя вода ли да ти даде? Да, му 5 минути ми остат. Даде ми вълна, бе. Ето там има още една излишно. А ти се загуби в къщата. Кой ти каза? Помниш ли? Ето го. Гледайте този младок, помни къде му е къщата. Поздравления в коментарите, искам хаштаг младок. В коментарите искам хаштаг младок си помни къде му е къщата. Хаштаг познавам къща. Хаштаг младок си помни къде му е къщата. Добре. И като си легнем след малко, ще свърши клипа. Ето. И това... Чакай, добре. Нека хвана аз малко. И това ще бъде от нас. Коментирайте. Дайте един лайк. Щупете лайк бутона. Натиснете 3 пъти харесва ми, ще видите. Ще да блокираме системата. Натиснете 3 пъти харесва ми. Ще блокираме системата. Добре, само да сложа това. Имаме време да го качим и без това. Цели още 3 минути ни остават. Ама ти отгоре трябва да си сложиш такова. Знам. Купче. Добре. И това беше от нас. Коментирайте, дайте лайк, абонирайте се за мен. И за мен. Понеже клипът ще отиде в моя канал. Да, но да знаете Дайте да се... лайк. Чао. Сега веднага качвам и втория клип, само този да се качи. Добре. И аз най-после да си покажа моето хубаво лице. Че не съм го показал. И това ще бъде от нас. Коментирайте, дайте лайк и... Чао. Добре се получи.